Хубав ден. Събирам се малко по-рано. Сега така, нека да влизам в банята. Отида до туалет. Така, сега какво да направя? Нека да отида при Ричи, Оливър, как сте? Така. Сега да погледна малко телевизия. Имало едно време. Стига телевизия. Нека да излезем малко на разходка. Така. Хубава разходка, знаеш ти правиш това? Какво е това? Чай ви на нещо от тавана да няма. Чай смея ръцете. Така, днеска е сряда, трябва да отида да се изкъпя. Само че... Аз става да обядвам всъщност. Забравих да вечеря. Така, ще ям бисквити с мляко. Само че няма къде да седна. На диван. Добре. Така, колко вкусно. Беше много вкусно. Сега малко по-късно трябва да се изкъпя. Така че... Я да видим навън. Става нощ, аз трябва да лягам да спа тогава. Да се изкъпя, защото днеска е сряда. Така... Така. Така, нека да спирам, изкъпах се. Сега е време да се пролепя малко на стаята. Защото съм много уморен. Какво беше? Какво е това? Какви бяха тия звуци? Аз се ядосах. Какъв беше ония звук? Бяха тия хора, където говориха. Какво става тук, бе? През прозореца нещо? Не. What? Кой е там? Ей! На тавана. Майко! Така. Сега да проверя. Ще взема мечът, ама и нека да проверя със сега. Ама чакай! Той държи Той държи шестия меч. Майко. В остатък. Добре, ще се стига ето тук. Ще и би трябвало сега да